Айде, приключението започва. 4 часа сутринта и сме се запътили към Испания. На ЖП гарата сме, ето я, и си чакаме влака, който ще ни откара до Малага, но трябва да си купим първо билети. Не. Да го направя това нещо. 5 часа. Yes. Сина, трябва да пресечеш. Дай ръчичка на кака. Стълби ли има? Виж, тръгваме натам. Виж, тате. Хората някакво стълбите, ние продължаваме и там има. Значи, откак сме дошли, не сме спортували. Обаче такъв хълм изкачихме, че съм съвсем сериозно оправдана. С количка, бутахме и количката. Хайде! Замъка Гибралтар. You can read in the plate. In here we use it for breakfast, for tomato toast. But you can read everything food. Garlic, ginger, almonds, parmesan cheese. Or for example, you can mix vegetables and you can make sauce for pasta. Mira, si quieres ver los cafés María, Аз съм в количката, защото краката ме боля. Ето, ако се чудите как се движим с две деца, голямо и малко, на екскурзия, само с една количка и 4 раници на гърба, ами така сме. Голямата от време на време влиза в количката, малката я носи. Ако можех аз да седна в количката, ама не мога. А това е центъра на Малага. Ето. Бебе. Ти си бебе.
Здрасти, хора, и добре дошли от ден 3 на нашето испанско приключение. Както вече сте видяли от кадрите до момента, ние сме отседнали в град Торемолинос. Вчера посетихме град Малага, а днес плануваме да отидем в град Бенамалдена. Това е нашата квартирка. Ето, всъщност станахме малко разочаровани като дойдахме, защото си мислихме, че това са две отделни стаи. Поне снимките изглеждаше, че това е хола с масата и отделно това е някаква отделна стая с спалнята. Имаме и басейн, който е отвънка, но малко останахме разочаровани, видя ни се малко тясно, започнахме да мислим варианти, в който да прибукнем нещо по-голямо. Обаче решихме да не се занимаваме с цялата тази хамология, защото и в хотел, да бяхме в хотелска стая, пак щяхме всичките да сме в една стая. Сега поне имаме кухнята, в която си приготвяме разни неща, закусваме си в стаята, приготвяме си разни неща за изпът, да не сме съвсем без нищо тръгнали. И така. Така че днес ще видите и кадри от Бенамалдена. Къде сме, любов моя? На трейн стейшън на Лос Аламос. Гарата сме Лос Аламос в Торемолинос и чакаме влака. Оказва се, че не можем да си купим билети, има някакъв проблем. Качваме се на влака без билет. Пък какво ще я става? Както се прави в България. Както се прави в България. Без билет. Традиционните емпанада с телешко и картофи, нали? Нямам представа. Трябва да ги пробваме. Мега якия парк в Бенамалдена. Пълно е с палми, кактуси. Има огромен аквапарк, който ние няма да посетим, защото не е подходящо за бебето. И е пълно с папагали. На едно и също място летят папагали и гълъби. Аз такова нещо не съм виждала, честно ви кажа. Има огромно езеро, още не сме стигнали до него. Аз съм очарована от природата. Много ми харесва. Somebody come get us. Аз се наших. Му хареса хляба. Бе, там нещо го нападна да ги е хляб, някакви риби сигурно. Гледай какво стана. Е, там ври целия хляб. Току-що една жена мина и нахвърля супер много хляб. Виж. Те някакви малки рибки около него се събраха. Маля, единия плъх бута хляба. Да, здесь. Виж, сенурката се тръгна. Виж как плува. Леле, ако не сте виждали испански плъхове, да видите. Сенурката се тръгна. Майчице. Пък някакви мухи кацат, Кристо. То се спи детето и една муха и влиза в носа.
Не ме плазни нещо, ама да се слия с природата. О, дзен. Куку. Виж как ти вика куку, куку. Ужасно леко е. Здрасти, хора! Днеска е ден 4 на нашето испанско приключение. Малко е мрачно. Дават го даже да вали. Но все пак решихме, че ще се разходим, дойдохме на плажа. Както виждате, плажа е абсолютно празен, вече е извън сезон. И ако се чудите защо пътуваме края на октомври, началото на ноември, отговорът е, защото ние живеем в Англия и там ваканциите училищните на децата са в точно определено време и децата нямат право да отсъстват извън ваканцията, защото им се налага глоба, т.е. глобата е за родителите. Затова края на октомври решихме, че ще е подходящо. В Испания градусите са около 25-6, което е супер, но за плажуване не става, защото водата не е като в България да е море, да е топло, ами водата е, това си е океан, водата е лед. Ама лед, брутално лед. Ако сте забелязали, начинът, по който пътуваме ние е като по-екскурзионно. Тоест, ние не обичаме, някак си мога да си представя да отида някъде на хотел All Inclusive за седмица или за 10 дена и да си стоя в хотела и нищо да не правя, само на басейна, на плажа, около хотела, на блокмаста и така. Някак си не мога да си представя такъв тип почивка. Ние избираме по-като екскурзия. Винаги пътуваме много, обикаляме, разглеждаме забележителности. Откакто сме дошли, няма ден, в който от сутринта да ни излезем, да не се приберем вечерта. Къде ядем, сядаме по заведения, къде си носим храна за изпът, сандвичи на децата, плодове носим, всякакви неща, просто имаме храна за изпът. И сме от сутринта до вечерта сме на крак, наистина на крак. Голямата ни дъщеря направо не спира с нас, обикаля, то бебето си седи в количката и си почива, но ние си в движение. И честно казвам, за нас това е по-добрия вариант. Ние предпочитаме да пътуваме по този начин, да екскурзианстваме, да сме в движение. Може би един ден, като стана малко по-възрастна, тогава бих могла да си представя почивка тип All Inclusive, в която ще опъна нищо няма да правя, но за момента наистина това е, ще умра да почива, общо взето. И така, оставя ни само още един ден, утре и на следващия ден тръгваме. Но утре пък времето го дават страхотно, слънчево, много хубаво. И си мислим отново да си хванем влака и да отидем към Малага. Мислихме да ходим до Гибралтар, но пътят е изключително дълъг до там и се отказахме. И най-вероятно ще отидем отново в Малага. Там ще се разхождаме отново, може пък и да си направим нещо като плаж, защото времето е хубаво, нали, за къпане и дума да не става, но пък може да се попечем. И така е, такъв път Самунчо. Много приятно. Децата, ви сте бягали от вълните? Много студена водата. Много ли е студена? Ами студена е. Не, няма да се къпим определено. Здрасти, хора, от ден 5 на нашето испанско приключение. Днес времето е изключително хубаво, може би е най-топлият ден, откакто сме тук и ни е последен. Всъщност утре сутринта тръгваме, но днес ни е последният така пълен ден. Изключително топло е и решихме отново да си хванем влака и да се засилим към Малага, тъй като много ни хареса там, пък и това е най-големия град в около.
Малко кадри от Централния парк, който е в Малага. Се носи в джунглата, аз в центъра на града. Мега е яко. Лично на мене много ми харесва. Айде, Пламен се изкъпи в океанската вода. Аз съм жестоко изнежена и не мога да вляза вътре. Много е студено. Ей, тара да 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 да. Студена ли е? Солена и студена, това каза Пламен. Днеска морето е пълно. Следващата парзалка е така. Виж. И всичко това са дървета с много мандарини. Или портокали. Не можем да разберем какво е това, обаче е фул, ако се вгледате, направо е, няма празно. Изглеждат зелени, само няма мандарини, се мисля, че така имат тук там някои озрели и ми приличат точно на мандарини. Thank you. Сладолет. Айде, един последен изгрев от Испания. Кой знае дали ще дойдем пак, ако дойдем, кой знае кога ще бъде. Тръгваме си. Чао, Натоварили сме се. Чао, Ето как пътуваме. Всеки има по една чанта. С ръчен багаж сме. Само аз нямам. Твоята къде е, между другото? Аха, да. И сме компактни. Надявам се влога да ви е бил интересен. Надявам се това, което съм ви показала, да е било интересно за вас. За нас беше изключително интересно и различно. Нещо, което никога не сме виждали до сега, поне аз. Тъй като Пламен малко повече обикаля от мене. И до следващото видео. Чао!